Спомням си, че ме вкараха в отделението по неврология. Мисля, че така се казва. В една доста голяма стая, в която имаше вече пациенти. И очевидно това беше стаята, където вкарват току-що такива пресни случаи. И почнаха да ми слагат всякакви неща по мен. Тук кислород на носа, всякакви течности да ми вливат. Пробиха ме на няколко места и приличах вече съвсем на пациент в бърза помощ или там в спешно отделение, как се казва. И това до известна степен ме успокои. Видях, че хората си вършат работата абсолютно професионално. Постоянно се опитваха някакси да ме държат в настроение и ми даваха съвсем точни инструкции какво да правя и най-вече какво да не правя. На мен не ми се налагаше да ставам от леглото, защото имах катетър и аз можех така да си лежа и 10 дена, и 20 дена. Вливаха ми много неща и те си излизаха. По едно време си помислих ми сега, окей, нали, какво ще стане, ако ми се доходи до по-голяма нужда. Това като че ли беше проблем за мен, защото означава, че ще трябва да стана и как се ходи по голяма нужда в такова състояние. Много е интересно. Идва сестра и ми слага един уред, така да го нареча, под допето. И ви си свършите работата там. На мен, слава Богу, не ми се наложи, не ми се случи това нещо. Що ви го разказвам това?